Днес е третия ден от Страстната седмица, Велика сряда. На този ден се припомня за многоценното миро. Петрич грейна с великденска украса в навечерието на големият християнски празник. За радост на жителите и гостите на града, великденските кътове са няколко. На днешното правителствено заседание извънредната епидемична обстановка бе удължена до 31 май. Центъра за настаняване от семеен тип на деца и младежи с увреждания в село Първомай е в пълна готовност за посрещането на великденските празници, като са подсигурени яйца и козунаци за потребителите на дома. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в сряда, 28 април. Аз съм Любка Митева. Днес е третия ден от Страстната седмица, Велика сряда. На този ден се припомня за многоценното миро, пролято върху главата на Христос от разкаялата се грешница. Тя успяла да влезе в дома, гдето бил той, за да засвидетелствува почита си, а в бързината счупила съда, за да разлее по-лесно мирото. Някои от апостолите възроптяли, че е било по-добре мирото да се продаде, а парите да се раздадат на бедните. Христос обаче казал да не я смущават, защото нуждаещи се има винаги, а той няма да е още дълго с апостолите. Тогава Юда отишъл при юдейските първенци и уговорил предателството на Христос за 30 сребърника. Какво съдържа светото миро и кой може да го приготвя? Светото миро е благоуханна смес от елей, зехтин, гроздово вино и ароматни билки, което се вари при специален и сложен богослужебен ред. При опелото, преди погребението, Христос е бил помазан с миро. Затова и вечерта на Велики петък има църковна песен «Мироносци идат, а с миро те помазват». Съгласно древногръцката практика, право на приготвяне и раздаване на свето миро имат само главите на отделните напълно автокефални православни църкви – Вселенската патриаршия, Руската патриаршия, Румънската, Сръбската патриаршия и Българската патриаршия. Своята най-нова история Българската православна църква приготвя за първи път миро през 1950 година, 5 години след като Вселенската патриаршия признава за самостоятелна. Самото мироварене започва от Велики понеделник. Мироварението продължава 3 дни. Свареното миро се сипва в няколко съда, наричани кункуми, след това се внасят в светият олтар. Освещаването на мирото става на Велики четвъртък. Осветеното миро се пази в специално помещение – миротека. Раздаването му за църковни нужди става въз основа на писмено поискване от хиерейските началства и с благословението на главата на църквата. На Велика сряда обичаят повелява да събере здравец, предимно от децата, и на Разпети петък да се раздава за здраве. Днес приключва и голямото великденско чистене в къщата, символ не само на нуждата от подреден дом за празника, но и на очистената от греховете душа, готова да срещне Възкресителят Спасител. На Велика сряда не се работи никаква домакинска работа, а ако някой пристъпи това правило, вярва се, че умението му ще се отнеме. На този ден вярващите се замислят, дали и ние, които носим Христовото име, не предаваме Христа чрез нашите небогоотгодни дела. От тоя ден кленопреклонията на молитвата не престават. Петрич грейна с великденска украса в навечерието на големият християнски празник. За радост на жителите и гостите на града, великденските кътове са няколко – и всеки има възможност, освен да се наслади на прекрасната гледка, но и да направи снимка за спомен на себе си и своите близки. Заместник-кмета Иляна Попова сподели, че цялостната направа на украсата е отнело около месец и половина, като се надява тя да приповдигне настроението на хората в тази иначе трудна обстановка. Госпожо Попова, изключително ми е приятно. Намираме се в един от кътовете, Петрич грейна с великденска украса, така както беше и на Коледа. Изключително настроение, от което имаме крещяща нужда в тази обстановка. Колко време ви отне, за да направите град Петрич великденски украсен и да носи настроение на всички жители и гости? Около месец и половина. Тъй като, сами знаете, първо имахме дъждовен период и в този период ние работихме на открито, изработвайки материалите и нещата, които после поставихме, и всъщност ги поставихме доста бързо, защото бяха готови.
Много съм щастлива за това, че успеем поне малко да усмихнем гражданите и гостите на общината. Наистина живеем в едно по-трудно, стресово време. Трудна година беше миналата. Дори не можахме да отбележим празниците, Великден и празника на нашия град. Сега поне може би малко по-скромно сравнение с други години, но ще има тържества. Започваме още на първи в събота. На площада в 11 ще има концерт, великденски празничен концерт. В 10.30 в близост до сцената на градския парк ще има детски концерт плюс занимателни игри. След това на 5 вечерта очакваме Николина Чакърдъкова. Преди това пък в 11 гимназия Златаров, гимназията по туризъм, ще направи традиционния си парад на професиите. На 6 май ще имаме традиционен концерт на сцената на градски площад. Така че, макар и все още някои от мерките да останаха, голяма част от тях бяха променени и ни позволиха да организираме тези събития. Каня всички граждани и гости на общината, нека да отбележим Великден и 6 май по един по-хубав начин от миналата година. А що се касае до украсата, да, постарахме се да направим кътчета, които да радват най-вече малките жители и гости на общината, но покрай тях, знаете, покрай децата ние възрастните се потапваме в един по-магичен свят. Имаме украсти в градският парк. Днес привършихме и на площад Македония. Това е кътът на Алиса в страната на чудесата. Знаете, в нейния свят всичко е странно и различно, и весело, и шарено. Надявам се така да се чувстват и децата на общината. Ние пожелаваме на всички великденско чудо, като в страната на Алиса, на всеки да му се случи чудото, което очаква. Оценката на хората вече я виждаме в социалните мрежи. Много снимки, много цветно, много настроение. И както вие самата казахте, не само децата, а и родителите застават до децата си, за да изживеят този миг на удоволствие на фотосесията. Да, имайки предвид трудното време, в което сме, наистина този момент е един щастлив и усмихнат момент, и всъщност това е целта. Радвам се. Много се радвам, че хората го оценяват. Отворени сме за идеи от тяхна страна. Искахме да са повече местата, но както знаете, все пак наистина бюджета ни е ограничен. Постарахме се... Всъщност се постарахме да използваме материали, които също бяха готови за изхвърляне. Например, столовете и масата, които виждате тук, те бяха от един склад, който беше приготвен неща да изхвърля. Всичко, което може да се ползва, сме го направили. Може би следващата година ще поканим и хората да се включат. Ще стане интересно. Да. Ще ви помоля да пожелаете нещо на всички жители и гости на общината по повод настъпването на Великден и Гергьовден. С най-голямо удоволствие. Преди всичко ви пожелавам здраве. Здраве за вас, за вашите близки, за хората, които обичате и ви обичат. Пожелавам ви вдъхновение и от все сърце ви пожелавам надежда за по-добри времена. На днешното правителствено заседание извънредната епидемична обстановка бе удължена до 31 май. Осигурени са още 83 милиона лева за допълнителните 1000 лева за медиците на първа линия за май и юни. Министърът на финансите Кирил Ананиев категорично опроверга твърденията на президента Радев, касаещи актуализацията на бюджета. Ананиев заяви категорично, че всички разходи, които са приети със закона за държавният бюджет, са финансово осигурени. Наред с това, разходите свързани с борбата с COVID-19 са осигурени включително за месец юни. Ананиев посочи още, че правителството ще одобри 240 милиона лева за социално-икономическите мерки на кабинета в подкрепа на семействата и бизнеса. Изключително важна точка, която приехме днес, е удължаването на срока на обявената извънредна епидемична обстановка у нас до края на май, заяви премиерът Борисов и подчерта, че въз основа на това решение ще може да се издаде заповедта за старта на туристическия сезон от 1 май при определени ясни правила, както и че се осигурява подкрепата от 1000 лева за медицинските и други немедицински работници, които са на първа линия в битката с COVID-19. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов подчерта, че в страната се отбелязва траен спад на заболеваемостта, но смъртността наблюдава се устойчива тенденция за намаляване на хоспитализираните пациенти и в неинтензивните, и в интензивните структури. Осигурили сме всичко необходимо за лечението на хората, като се започне от ревсемерир, лични предпазни средства, дезинфектанти и консумативи.
А вакцинационният процес върви с изключително добри темпове. Имунизираме от 15 до 20 000 души на ден. Отваряме и зелените коридори в петък, каза още здравният министър. Ангелов заяви, че за да се завъртят постигнатите резултати, е предложил удължаване на извънредната епидемична обстановка. Центърът за настаняване от семейен тип за деца и младежи с увреждания в село Първомай е в пълна готовност за посрещането на великденските празници, като са подсигурени яйца и козунаци за потребителите на дома. Това каза за новините на телевизия БАЦ директора му Стоян Озунов. Макар и по-скромно, празникът ще бъде почетен, а потребителите го очакват с нетърпение. Директорът на дома апелира към благодетели да спомогнат за набавянето на телевизор, който е от изключителна необходимост за децата, тъй като чрез него се извършват и част от обучителната програма на потребителите. Всеки, който желае и има възможност да помогне, може да го направи на място в дома в село Първомай или да се свърже с нас за съдействие. Сега предстои един много хубав празник, голям християнски празник, Великден. Ще има ли необходимото на така, козунаци и яйца, независимо те дали разбират, дали са добре здравословно, трябва да усетят празника. Както и вие сам казвате, правите всичко възможно, когато имат лични поводи да ги отразите, да се почувстват празнично. Значи в интерес на истината, от една седмица време, те може да не... Да не можат да кажат това, което искат, но казват. Едно от момчетата казва яйце, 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 яйце. Днеска го повтаря яйце 20 пъти, нали така. Осигурили сме яйца. Искам да благодаря, тук е мястото на нашите приятели, които ни подпомагат като спонсори и така нататък. Няма да цитирам имена. Но в интерес на истината трябва да кажа в тая връзка, че аз съм петричанец, кореняк, тотално съм разочарован от петричани. В смисъл такъв по отношение на помощта, на спонсорството, никой не е длъжен. Децата нямат нужда, но вниманието, уважението, така съпричастността, нали, независимо на кой ще помогнеш, на кой ще станеш спонсор е важно. Трябва да ви кажа, че ние имаме повече спонсори от Сандански, от Благоевград, от чужбина, нали... Дали е въпрос на лични връзки, контакти, това няма никакво значение, нали така, но просто петричани сме особена така категория хора, но все пак искам да поздравя всички с настъпващите празници, да бъдат здрави, весели, усмихнати, да бъдем това, което сме. Вероятно приключваме, затова ще искам да ви подаря, това е една така приготвена... Не знам как да го нареча картичка ли, но това е един сувенир от нас, от децата, под ръководството направен на нашите социални работници и така. Може ли да отворя, за да... Първо искам да благодаря, ще помоля така от наше име да благодарите на потребителите, защото ние няма как сега да се видим с тях. Ще го направим, когато мине карантината. Първо, много е красиво, страхотно е. Ето тук пише... С пожелание за светли и благословени великденски празници от дома в село Първомай, за което много благодариме. Страхотна изработка и страхотно пожелание. Аз пожелавам същото и на вас. Имате ли всичко необходимо на този етап? Дрехи, консумативи, памперси, хигиенни материали? В интерес на истината, обезпечени сме с всичко. Дрехите по понятни причини, физическото състояние така на потребителите, на 43 години ви казвам, че имам потребител, но той е с тегло 23 кг. Така че всичко каквото е необходимо като дрехи, предпочитам да отидем да го купим ново, да му бъде по размер, нали, на съответния потребител. Ако трябва да съм така откровен човек, аз съм такъв, нали, така, и не случайно казах, че така съм недолюбван заради тази моя откровенност, но в интерес на истината имаме така нужда, аз ще се справя, не е проблем това нещо, вие понеже ми питате, аз отговарям, имаме нужда от един голям телевизор, защото 40-50% от времето нашите потребители са в голямата зала, както наричаме всекидневната, и гледат на телевизия. Искам да оборудвам още една стая с един телевизор, да може тези, които са по-добре, да гледат едно нещо, друго да гледат друго. Тук телевизията, която ние гледаме, е дарени от вашата фирма, за което благодаря. Нали? И в общи линии това са нещата. Ако някога имаме перманентна нужда от нещо, това са плодовете.
защото децата са болни и се стараем всеки ден да има плод, нещо, което е и за здрав човек добро. Апелираме сега в навечерието на Великден, този, който може или тези, които могат да съдействат и да помогнат, имате нужда конкретно от един голям хубав телевизор, за да може потребителите спокойно да гледат в времето, което им е отделено за развлечение. Да, да, и тук вече с това и вероятно ще приключим. Да. Трябва да кажа, че допреди да се закрие другия дом, ръководих двете институции, трябва да кажа, че така не изтъквам себе си, но получихме 11 таблета, които са разпределени тук по съответни групи, игрички, филми, ну погоди и така нататък. Просто децата има с какво да се забавляват. Използвам още веднъж възможността да ви благодаря за това посещение и да ви пожелая да бъдете все така актуална, както до сега. Благодаря, бъдете здрав и сили на вас и на вашите колеги тук. Благодаря ви сърдечно. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа. Днес облачността ще остане променлива. След обяд ще е по-често значителна и на места в планинските източни райони ще превали слаб дъжд. В отделни райони и ще прегърми. Ще духа до умерен, северо-западен, в източните райони северен вятър, с който ще проникне по-студен въздух. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Във вторник и сряда вятърът ще отслабне. Ще се обърне от северо-исток, през първия ден временно ще се усили и с него дневните температури още малко ще се понижат. Максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. Облачността ще бъде по-често значителна и на места във вторник, в източната половина от страната, а в сряда в западната ще превали дъжд. В планините над 1200 метра – сняг.